Здравейте, аз съм доктор Георги Луканов и вие гледате моята история в бяло. Предопределено беше в моята семейна среда. Често ставаше въпрос за медицина, къде в нормална семейна установка след работа или на почивка, но до голяма степен важна роля изигра и средата ми в училище, тъй като там имах невероятни преподаватели в лицето на една от преподавателките ми по биология, която всъщност изигра, може би даде началният тласък в тази посока. Не съм се замислил за друга професия, тъй като медицината винаги ме е привличала, както казах, от училищните ми години, така че не, по-скоро не съм размишлявал на тази тема. Всъщност, интерес ми винаги е бил към хирургични специалности, ортопедията е една от тях. Работил съм в коремна хирургия и в много други видове хирургия, преди всъщност да стигна до извода, че ортопедията и травматологията е това, с което искам да се занимавам постоянно. Студентските ми години минаха както на всеки друг студент по медицина. Голяма част от колегите, които са имали желание да се занимават с хирургия, практикуват и стажуват в различни хирургични клиники още преди да завършат, така че моят път не се различава до голяма степен от техния. Ще излъжа, ако кажа, че не съм размишлявал над практика извън държавата, но на този етап избирам да работя и да живея тук. Нашите пациенти много често стигат сами до извода, че пренебрегваме много малки неща в ежедневието ни, които макар и да остават на заден план, биха могли да ни донесат много. И един такъв инцидент, за жалост, макар и жесток в някои случаи, може да отвори очите на много хора. На първо място, освен това, че трябва да бъдем добри в комуникацията си с хората, много е важно да бъдем първо добри слушатели, а след това да даваме съвети. Много често забравяме това на ежедневна база и ми се иска, често си го напомням и на самия себе си, че е важно първо да изслушваш и да даваш съвети и да се включваш само тогава, когато наистина човека срещу теб иска да чуе това, което имаш да кажеш. Както във всяка друга хирургична клиника, започваме рано сутрин с рапорт, разпределяме си задачите за деня и в зависимост от това или работим в клиниката или се насочваме директно към операционната за дневната програма. Проблемите на пръв поглед изглеждащи много могат да се сведат до няколко, но в основата, ако трябва да се съберат в една шепа, бих казал, е дефицита на медицински сестри и на долекарски персонал, така мога да ги нарека, тъй като смея да твърдя, че млади специалисти се намират в България, макар и не и в бройките, които ни се иска, но проблема с сестрите си остава на лице и се задълбочава с всеки изминал ден. Така че бих казал, че това е с приоритет. Според мен основният проблем в здравеопазването и от гледна точка на персонала в болничната и доболничната грижа е не толкова недофинансирането, колкото липсата на мотивация на колегите във всички звена. Тъй като условията, особено в държавните структури, са крайно незадоволителни. Те изнервят обстановката на ежедневна база и това води до една липса на желание за работа и до изпипване на детайлите. Смятам, че не би било трудно да се заимстват достатъчно
маркетингови стратегии и начини, с които рекламни кампании, с които персонала в здравеопазването в България, хората, които се грижат за нашето здраве, в това число и аз, да бъдат подтикнати и да им се напомни, че в крайна сметка за тях се мисли и уважение към тях има. Медицината ми даде удовлетворение от добре свършената работа и щастието, когато се справиш с тежкия случай, с който си се борил дни, седмици, дори понякога и месеци наред. Тъй като се занимавам, както споменах и по-рано, с хирургия, до известна степен най-големият проблем на един хирург в първите му години е това да се отпусне в операционната зала тогава, когато той трябва да взима решенията сам за себе си, без да може да се обърне към някого за бърз съвет. Така че мисля, че това е едно от основните ми предизвикателства на този етап. За щастие имам прекрасна и разбираща съпруга, която също е в тази сфера. Според мен е много важно да имаш хора около себе си, които да могат да те разберат наистина в ситуациите, в които ти се налага просто да станеш по време на някой семейен обяд или някоя спокойна събота и неделя и да помогнеш било то на някой близък, който те е потърсил, или на пациент или колега, който е закъсал просто в болницата и има нужда от малко помощ. Най-големият ми отдушник е спортуването. Обичам да се занимавам с спорт на открито, но тъй като рядко намирам време в светлите и нормални часове на денонощието да го правя, опирам до фитнес. Много е важно, макар и разговорно казано, да знаеш кога да си затваряш устата и да изслушваш хората около себе си. Много често е така в ежедневието, тъй като до голяма степен пациентите, веднъж провели разговора за лечението с лекуващия си лекар, в последствие имат нужда от някого, просто който да ги изслуша в мъката им и да им каже, че всичко ще бъде наред. От ден на ден се убеждавам все повече и повече, че в крайна сметка много голяма част от лечението на пациента се състои в отношението, което показваме ние към тях. Не, че медицинската част на лечебния процес е за пренебрегване, но отношението, което показваш към един човек и добрата дума и присъствието ти в стаята или в операционната зала, когато те наистина имат нужда от някой на когото да се опрат, са от ключово значение. Доверието между лекар и пациент се изгражда, според мен, в първите няколко секунди, в които имате някаква интеракция с човека, който седи срещу вас, в това как ще му стиснеш ръката, как ще го погледнеш в очите и какви ще бъдат първите ти думи към него. В заключение искам да пожелая на пациентите да бъдат здрави и да си обръщат внимание овреме, да не търсят лекарска помощ тогава, когато неизбежно ще се наложи някой да се включи, за да можете да бъдат здрави отново. А на власт имащите хората, които взимат решения, бих казал и бих пожелал час по-скоро да предприемат нужното, за да могат да помогнат на нас и на здравеопазваната система, защото в крайна сметка с това те биха помогнали на самите себе си.